Здравейте, приятели! Добре дошли в днешния влог. Още е много рано, почти всички спят, а аз се залавям с подреждането и почистването на къщата, защото в нас е лудница. Сега сме доста хора в къщи, знаете, че и Патето, и Рая, която е сестра на Мики и на Патрик, ние са ни на гости и като сме толкова много хора, навсякъде има дрехи, играчки, чини, чаши, на всичкото отгоре всички сме болни и то доста тежко, така че навсякъде има сополи, салфетки и бацили, които трябва да бъдат изтребени на момента. Затова използвам сега, че всички спят и къщата е празна и тиха, за да мога да си свърша работата и да започна деня на чисто. Искам да благодаря на всички за прекрасните пожелания и прекрасните коментари, които оставихте под последното видео за рождения ден на Амели. Прекарах повече от 12 часа в редактиране на това видео. Почти не спах и колкото и да ми беше зле, вчера не се отказах и реших, че ще го редактирам, каквото и да ми коства. Беше много емоционално да направя това видео, не само за мен, но и за Мики, защото си припомнихме така много мили и лични моменти, които с радост поделихме с вас, защото вие сте част от нашето семейство, ние ви чувстваме много близки и ви благодарим, че сте част от нашето приключение, наречено живот. Приятели, забравих си камерата, но искам да ви покажа как се придвижваме с Брайан и с Амели. Това е нещо, което 100% баба им ги е научила. По най-големия баир, Брайан реши, че трябва да го бутам, защото се измори. И аз с количката му бутам колата, а той само управлява и гледа на къде се движат нещата. О, спирам, защото с една ръка е много трудно. Чакай ме. Е голяма работа. Питам му като. Къде е мравката? Вижте едно мече. Мама, мравката. Ей, мечо. Вижте как се ме облякла като... Просто като е такъв по-мокър пясък и е леко студен, затова и слагам втори чиф чорапи. Отдолу са си нейните, това са едни стари чорапи на Брайан. И слагам един анцук, който е по-дебелишък, за да ни е студено. И е много сладка, но много смешна. Много обичат двамата да си играят, но застрахувах, че няма да намерят общ път един към друг, тъй като тя е по-малко от Брайан и не се интересува от същите неща, които той се интересува. Поне в момента, обаче се оказа, че много добре си играят двамата и се получава на някаквото и да й дадеш и харесва, така че Брайан е доволен, само я разнася напред-назад и я вика да си играят. Обаче сега нещо отиде и взе камиончето и само той си играе. Маката. Маката? Ти какво правиш? Торта ли? Да. За кой? Мама. За мене? Да. Нямам търпение да опитам, изглежда много вкусно. Айде, добре, ще чакам, тук ще поседна. Ето го моя офис. Ще поседна и ще си ви гледам. Не знам колко успя да се наяде Амели, защото половината ядене е под земята. Но тя държи да яде сама. После ще дояждам. А, не точно, това имах предвид. Амели! Какво мисля, че вече спокойно може да си взима от тук? Да. Айде, мамо, хапвай с ръце от там тогава. С лъжичката все още не се получава. А господин Пате ми е чини. Господин Пате? Да. Какво правиш, Патенце, как си? Топ форма. Топ форма? Много съм добра. Малко ме изнервя за полица Милена. Аз? Не. Е, с какво те изнервям? Аз съм толкова добричка. Кажи сега, с какво те изнервям? Много комно. Кажи да, няма причина. Пак ме снима, бе, хора, бе. Пак ме снима. Еми аз за последно, да имам последни кадри от теб, защото утре си тръгваш и повече няма да се върнеш. Това е, приятели. Храниш го, гледаш го и той пораства и излита. Ето, виждат. Днес ще се видите, когато стана на 10. Е, ти пак ще дойдеш, няма да чакаме докато си на 10. Е, 21 януари. Ааа, то наближи. Е, как си помни рождения ден, ама на друг рождения ден не помня. Ама рожден ден кога е?
Нека я питаме на Амели кога е, където беше през няколко ден. Да, и аз казвам. А, така, каза на трети. Мики, кога ми е рождения ден? Е, как не знаеш, бе? 17-ти. А кога е на Рая? Януари 21-ви. Да. Браво! Кога е на Патроколюс? Аз не знам. 26 септември. Аз мисля, че е на 18-ти. Приятели, току-що се прибрах от центъра. Бях в един салон да си сложа на ново мигли, защото мисля, че последно си слагах преди около 2 месеца и те вече бяха изпопадали. Беше ми останала една единствена мигличка, която стърчеше и не искаше да се откаже. Знаете, че не трябва да си ги махате сами, защото ако ги дръпнете, ще дръпнете и вашата собствена мигла. Аз не искам да си късам миглите, но съм много щастлива. Знаете, че аз съм голям фен на екстеншените за мигли, на eyelash екстеншените. Ето така се получиха. Чакай сега да видим дали ще мога ви покажа. Така се получиха. Този път си сложих така наречените flat lashes, които са малко по-тъмни, сякаш си с спирала, защото другите, които си слагах до сега, бяха с цвета на моите мигли и по принцип беше трудно да се каже, виждаше се, че са доста по-дълги от нормалните мигли, но пък не бях толкова тъмни, както когато си сложиш спирала, затова реших този път да пробвам тези. Много ми харесаха. Зачало с моята козметичка, която ми ги слага, май ще спира да работи тук, в нашия град и ще трябва да си търся нова, но няма да го мисля сега това. Исках да ви покажа обаче нещо, което децата получиха от тяхната прабаба, от бабата на Мик. Ние наричаме мор-мор, защото това е начина, по който се обръща тук към бабите. Ако е майка на майка ти, е мор-мор, ако е майка на баща ти, е фар-мор. Слага се, нали, мор за майка и фар за баща пред думата за баба. Така можеш да разбереш, когато говориш, дали говориш за баба ти от майчина страна или за баба ти от бащина страна. Малко объркващо звучи, но всъщност е много, много лесно. Ето този подарък. Това симпатично нещо, което ще ви обясня точно след една секунда какво е, е подарък от Мормор Ева за Брайан и за Амели. Това е едно пясъчно часовниче, ето виждате, така, тече пясъка. То всъщност се обръща, ето така. Това е едно пясъчно часовниче, което показва колко време детето трябва да си мие зъбите. И за да е по-забавно за него, обръща часовничето и трябва да търка зъбите, докато целият пясък не се събере в долната част. Пише, че е за 2 минути и тук са го направили в стихотворна форма с така симпатична картинка. Не знам дали сега ще се фокусира да го видите колко е симпатично. Но това тук часовниче за миене на зъби е на повече от 50 години. Бабата на Мики го е купила, когато е била бременна мисля, че с майка му или с брат. И не съм много сигурна, но на повече от 50 години е. И е много специален подарък. Когато тя им го подари, толкова много се развълнува, защото аз съм голям ценител на такъв тип неща, които имат огромна сентиментална стойност и ще го пазя много, така че да могат и живот и здраве децата на Брайан Амели да го ползват и да го имат. Ще го предаваме от семейство на семейство, от поколение на поколение. Но исках да ви го споделя, защото много ме развълнува. Брайан, какво правиш? Ти танцуваш ли, бе, мамо? Дойдох в магазина, защото аз не мога да се запиша новото видео, тъй като нямам достатъчно памет на компютъра и каквото и да правя, не мога да изчиста повече. И сега ще търся някакъв хард драйв, който да ти подяжда да е то. Но Брайан е много впечатлен от всички колони. Айде, мамо, ела да видим компютрите. Къде отиде? Айде, ела. Не, това не може, ела. Айде, ела. Ела да си. Да. Ще танцуваш ли? Приятели, ето това се случи вчера. Неочаквано за мен.
Мики заведе Рая и Патрик да си купят маратонки и ни взе мен и мама и децата, общо отидохме всички. Обаче се оказа в магазина, че имат промоция, в която ако си купиш два чифта маратонки, третият ти чифт е безплатен. И ние така с мама помежду другото се намърдахме и всичките покупки и получихме двете по един безплатен чифт маратонки. Супер много се изкепих, защото изобщо не очаквах, изобщо не планувах. Аз съм голям фен на спортните обувки, на спортните маратонки. Ето този тип. Това са тези, които си избрах аз. Ето така изглеждат. От тази страна са светло-сиви, а от тази са ето така. Супер много ми харесаха и веднага като ги видях, първо ги предложих на мама да ги пробва. Да, майсторски живот. Навън вали, но това въобще не е причина да си стоим в къщи. Тръгнали сме на разходка и в далечината виждаме една червена калинка и една жълта калинка, които карат колелета в дъжда. Я да видим кои са тези калинки. Дали ще ги познаем, кои са? Две калинки с пъстри пелеринки. Две калинки с пъстри пелеринки карат колелета в дъжда. Приятели, това ще е всичко за днес. Лягаме си двамата с Мики, защото сме науморени. Едвам гледаме. Мисля, че и двамата се бяхме така събрали просто за да мине деня и да си свършим всичко, което се изисква от нас. И сега, когато се отпуснахме, настинката ни хвана на пълни обороти, така че се надявам утре, като се събудиме, всичко да е малко по-добре. Ще се видим в други ден. Чао! Чао! До утре! До други ден всъщност! Чао!